Я да прочетеме новините. Тук казват, че някаква дала за разваляне на черна магия 90 000 лева. 9-0. Аз използвам видеото да си направя реклама. Аз за 89 500 ви намирам черна и бяла магия, развалени вече, от която и точка да искате от света. По случай на тази новина предлагам да помълчиме 1 минута за България, докато си отворя количката. Ага.